Само един тук. Добре, запомни патрон на масата в кухнята. А, бабата! Ево. Застреляли я? О, 2 минути я нема, 2 минути я нема. 2 минути да нема. Добре, какво търси бе? Вземи си патрона от масата да... Ще си го взема, бе, ще си го Уил взема. Кранк, взимам Уил Кранк. Филипс, на къде да хода, Филипс? Минев къде? Мале, ти какво си я направил бабата? Бате, тя е на хербарии, бе. Тя се е гличнала. Между другото, джигъл физиката и се е гличнала. Аз нося това колело. Патронче, патронджакис, ренч. Взех ти помпата. Добре, ти си с помпата. Добре, чай са. Искаш ли да ги фърлиме надолу? Дай ги фърлиме надолу тия неща. Да, фърли ги е тук. Защо изфърли помпата, бе, малумник? Абе, спокойно, ще стигна по-бързо, колкото бабата може да се респауне, бе. Бабата е жива! Жива, идва. Сега че я препарирам, няма ядове. Бате, виждаме. Само ти кажа, че ме вижда. Къде е, бе? Горе! Я и пръсти главата! Пръсти тиквата, бе! О мага, погледни! Джигъл физиката, брат, не мога! Изпях едно. Сома му, изпяхме. Тичам ли, какво? Внимателно мога да е. Ой! Окей! Сома му! Ей ти патрон, взимай. Чакай. Его с мен. Мръдни! Идваш ли, бе? О, долу мина! Проблем! През това време, ако видеото ви харесва, може да се абонирате за канала. Добре. До сега пих гадното сокче на Анди Студио Лава Беар. Името подвежда. Вътре няма нито лава, нито мечки. Гати кринджа. Добре. Един от най-добрите сайтове за мърч се казваше Sunday Habit. А сега един от най-гадните сайтове за мърч се казва Sunday Habit. Слушай, аз съм голям фен на Слави от The Clashers и затова си купих напитката му Clash Вит. И видях нещо странно. Мазнини 0, въглехидрати 0, захари 0, фибри 0, протеини 0 и си викам... в тази вода няма нищо! Да, има някакви витамини там, ама и да сложиш Б-комплекс в локва, тя ще остане локва. Добре. Сладолет с лютеница, изпращам те при психолог. Добре. Няма. Пийте хаки вие, за да се заредите с витамин. Добра презентация, но нещо не сме сигурни. Водата ти не пасва на нашите изисквания. Няма нищо оригинално в нея. Сеш се. Добре. Ако видеото ви харесва, може да се абонирате за канала.